Болезан ми святих им же от Тебе пострадаша, умолен буди, Господи, и вся наша болезни исцели. Человеколюбче, молимся. В този си вид храма е от 2010 година, когато е осветен от Столбийския епископ Нум, сега русненски митрополит. И от тогава от днес тук са се извършили безброй много богослужения. Съвкупният български народ е посещавал тази света обител, за да се моли за здравето на своите близки, на своите сродници. Светата обител е посветена на 40 мъченици севастийски. Храмовия празник е на 9 март всяка година. В близост до манастира има предание, че е погребан светител Апофий Софийски и по неговите молитви дано Бог да открие къде е неговия гроб, за да може да го прославим достойно.